Господин председател, моят въпрос е към Денков. И преди да започна въпроса, ще споделя някои цифри, които са от официални доклади на европейски институции. Доклад за убежището за 2023 година на Агенцията на Европейския съюз в областта на убежището, публикуван преди една седмица. Според този доклад за 2020 година в България има 3525 молби, които са подадени за убежище. 2021 са 11 000, 2022 20 390, 2023 тези хора, които са подали молба за постоянно убежище в България, са вече 22 213. Цитат от доклада за убежището за 2023 година. На национално равнище Германия и Франция продължиха да получават най-много решения по свои заявки и на тях двете се падат над 3/5 от общия брой заявления за територията на Европейския съюз. Както и през предходните години, Италия издава най-много решения по заявки по регламента Дъблин като цяло. За първи път обаче Австрия и България се открояват като втората и третата държави, които са издали най-много решения, изпреварвайки Германия и Франция. Това е цитат. Повтарям още веднъж, доклад за убежището за 2023 година на Агенция на Европейския съюз в областта на убежището. Същевременно цитат на Мариана Тошева, председател на Държавната агенция за бежанците. Центровете за бежанци в момента в България са запълнени на 76%. Тук отварям една скоба, че нашето законодателство не прави, за съжаление, рязка разлика между бежанци и преселници, или както ги наричат с чуждицата, мигранти. Т.е. хора, които просто искат да се заселят в България. Не са бежанци, просто искат да дойдат да живеят в България. Тъй като Дъблинският регламент, както е добре известно, изтича през март месец и от няколко години вече, усилено още от 2020 година, се работи в посока изграждане на нов пакт за миграция, общо европейски пакт за миграция, който тук е момента да кажем, че не става въпрос за единен договор, а става въпрос за система от споразумения. Ние от Възраждане искаме да разберем каква е позицията на българското правителство по отношение на пакта за миграция, който, както вече изтече информация, ще предвижда много по-различни политики и третиране на бежанци, емигранти и нелегални емигранти в Европейския съюз, като разполагането на територията на всяка една държава на солидарен брой, без значение дали са минавали или не са минавали през територията на съответната държава, и при отказ от разполагане на бежанци на територията на съответната държава, тя ще трябва да плаща над 20 000 евро, като към настоящ момент трябва да отбележим, че това са само единствено предложения, обсъждани. Все още нищо не е взето като решение. Моят въпрос е във връзка с заявената от правителството на Денков позиция, че след като България се съгласи за влизането на нашата страна по въздушно капков път в Шенген, да приемем над 6 000 бежанци в нашата страна. Дали тази политика ще продължи и с бъдещия пакт за миграция, защото тук е редно да кажем, че предишните правителства до сега не са приемали подобни политики. Чест им прави в крайна сметка, все пак има някакъв... Да, приключвам. Има някакъв държавнически инстинкт. До сега нашата държава отказва да приема такива ангажименти. Но с оглед очевидно на променената политика, тихомълком покрай нова година, и с оглед на поетите поне заявени публично ангажименти от Денков, ние се страхуваме да не би случайно Денков и хората около него да са решили да превърнат България в най-големия бежански лагер в Европа, а може би в света. С оглед на бъдещото все още не е оформено подписване на пакт за миграция, в който евентуално нашата страна може да се превърне точно в един такъв буферен бежански лагер в периферията на Европа. Заповядайте за отговор. Както обикновено, по тази тема бяха сместени истини с лъжи. Бяха казани две лъжи и аз ще започна от тях. Първата е, че има промяна в политиката. Дъблинското споразумение е подписано от България през 2007 година, между другото от правителство с мандат на Българската социалистическа партия. След това е променено през 2013 година и отново е подкрепено от българското правителство и отново с мандат на Българската социалистическа партия. По отношение на преговорите, които бяха проведени по влизането в Шенген,
Българското правителство не е приемало никакво друго задължение, освен да реагира достатъчно бързо, както се изисква от Дъблинското споразумение, по отношение на скоростта, с която се обработват молбите. Не са обсъждани никакви бройки и така както до сега е работило Дъблинското споразумение, така ще продължи да работи и докато не бъде приета неговата следваща промяна. Дали тази промяна и как тя би променила ситуацията в България е отделна тема за разговор. Факт е, че всичко, което е договарено до сега по отношение на Шенген, е свързано с сега съществуващото споразумение и то не е променено от 2013 година. Всичко друго са само опити за внушения, за да бъдат уплашени хората. Заповядайте за реплика. Както винаги лъжец се казва, дръжте лъжец. Първо, да бяхте поне малко проверили, мандатът на правителството през 2007 година беше на ДПС Денков. Сега знаем, че сте силни в производство на сапуни, но поне да бяхте проверили 2007 година, кой управлява, преди да говорите. ДПС, вашия коалиционен партньор, Денков. 2007, вашия коалиционен партньор, ДПС, казвам го за втори път, защото гледам, че си въртите химикала, нещо и не слушате. Сега, по отношение на това, което казахте, в текста, който излезе от вашите разговори с австрийците, има една думичка, която все пак хората, които са ви го написали, защото не сте вие, са доста по-запознати и сведущи от вас и не са глупаци. Те са ви оставили точно тази вратичка, през която да можете да се изплъзнете като мишка. Стриктно прилагане, пише. Стриктно прилагане на Дъблинския регламент. Вие много добре знаете, че България до момента не прилагаше Дъблинския регламент. Защото ако го прилагахме този Дъблинския регламент, държавата ни отдавна щеше да се напълнила с мигранти. Стриктното прилагане означава точно това. И вие много добре го знаете. Самите европейски държави не го прилагат. Да ви кажа ли каква е грубата бройка, защото сега нямах време да ги сметна, на лицата по Дъблинския регламент за 2022 година. Защото за 2023 още нямаме тази информация. Малко над 600 000 души. Че те само през България минават 300 000 на година. Вие вярвате ли, че това е реалната бройка? Няма нормален човек в Европейския съюз, който да вярва това. Самите европейски държави си подхвърлят един на друг нелегалните емигранти като топки за пинг-понг. И точно поради тази причина никой от тях не ги иска да се регистрират на неговата територия. И точно поради тази причина влизането на България в Шенген е опасно за националната сигурност. Защото когато ни задължат заради вас, Денков, и заради вашето продажно и престъпно управление в момента да вкарваме всеки един от тези мигранти тук задължително, и както вече вашия екип в Министерския съвет подготвя промени в законодателството в тази посока, за да може нелегалните имигранти да бъдат вкарвани вече с качеството буквално на граждане на територията на нашата страна, ние след не повече от 7-8 години с демографския срив в България ще се превърнем с повече чужденци на територията на страната, отколкото български граждани. Така че, господин Денков, не дейте да лъжете. Моля за ред залата. Така че, господин Денков, не дейте да лъжете. А пък на тези, които говорят за времето от ППДБ, времето ви изтече. Изтече. Благодаря, така че, господин Денков, надявам се, ако имате все пак нещо да кажете допълнително в тази посока, да го кажете. Макар че съм сигурен, че пак нещо ще излъжете набързо. Желаете ли дуплика? Спрете. Благодаря, господин председател. Аз не чух нещо ново да беше казано. Дъблинското споразумение е такова, каквото беше през 2013 година. И нищо няма да се промени от това, което е подписано с Австрия и с Румъния по отношение на приемането на България в Шенген. Така че това, че вие се опитвате едно облекчение за българските граждани и за българския бизнес да го представите като неуспех, разбира се, е ваше желание. Това ви е роля като опозиция. Но няма нужда заради това да плашите българските граждани. Нищо особено не се е случило и няма да се случи. Така както е било до сега, така и ще продължи, поне докато не бъдат приети промените в Дъблинския регламент. А между другото, тези промени в Дъблинския регламент ще помогнат на българската държава
да не бъде застрашена, да бъде наводнена, както казвате вие, от бежанци, точно защото в новия регламент бежанците трябва да бъдат разпределени справедливо с другите държави. А до сега те би трябвало да бъдат задържани в граничните държави като България. Дори при сегашния по-неизгоден регламент, миналата година, 2023 година, от Австрия са подадени само 193 молби за връщане на граждани. До момента за миналата година ние сме приели 113. Така че престанете да си измисляте някакви числа, които нямат нищо общо с истината, защото единственото, което правите, е да плашите хората, но те вече виждат, че това, с което ги плашите, не се случва и няма и да се случи. Благодаря ви.